Вече пътуваме. Трябва да донесе. Ето. Уи! Ето. Айхо! Тук имаше току-що Луна парк, мисля, че видяхте, не знам. Отпред много бързо се стори. Отстрани не е много, нали? А отпред може да към земно, но да, така е. Цяло лято ще ни бъде яко. Ето, тук напред всичко се вижда просто. Майко. Пеша това близко, то не високо. Да. Сега тук спи. На малка спирчица. Твоята. Български футболен съюз. FBET лига. Ето. Сега пътуваме на парад. Лето ще ни... Чакайте, къде беше това? Зайченце. Ето с дълги уши, много дълги. Ето. И тук яко много насам. Дали? Да. Тук всякакви магазинчета. Яки. Гетеречи от мен на автобус. Вау! Чики-чики, ела. Ето още едно листенци, което свечи. Още едно някакво листенци. Магазините, всичко това. Ето. Ето. Да, горе-долу да. Ето. Един час Или няколко става. час са просходни, са връщани. Чу. Сега ще го видиш това лаза.
Ох. Ама так биваше. По-добре беше от това санята на слънчеве. Да. Ето. On est de Chine, parti misère. Чао.